Сравнение на редакции на нормативни документи. Функционалността служи за проследяване на промени в нормативни документи. В примера отваряме Граждански процесуален кодекс. За да може да бъде използвана, нормативният документ трябва да има повече от една редакция, като се извършва сравнение на текущо отворената, в случая 98 от 2014 година, с предходната, в случая 53 от 2014 година. Натискаме бутона Сравнение на редакции долу в лявата част на екрана и получаваме като резултат следният документ. От лявата страна са изменените елементи. Член 31, член 32, 544. Когато изберем някой от изменените елементи, примерно член 31, имаме два вида оцветяване – червено и синьо, като червеното означава отпаднал текст, а синьото добавен текст. Моля, имайте предвид, че това е компютърно сравнение на двата текста.